Годината е 1936-та. Великата война е приключила отдавна, а с нея и надеждата на българите. Но тогава в Лондон прозвучават следните думи. Свалете знамената, минава генерал Вазов, победителят Одойран. Владимир Вазов е роден 1868 година в Сопот в семейството на Минчо и Съба Вазови, чието потомство дава на новоосвободената държава велики личности, бележещи общонационални постижения във всяка една сфера на човешкия живот. Благодарение на патриотичния дух, в който родителите отглеждат децата си, никак не е чудно, че сред братята и сестрите на Владимир са всепризнатия народен поет Иван Вазов, превзелият непревземаемата одринска крепост генерал Георги Вазов, лекаря Кирил Вазов, журналиста, юрист и политик Борис Вазов и други не по-малко видни българи, като сестрите му Ана и Въла, допринесли за възстановяването на изгорялата родна къща в Сопот, и Никола, който продължава бащината търговия и играе важна роля в изхранването на многобройната си рода. По време на руско-турската война през юли 1877 година, части на предния отряд под командването на генерал-лейтенант Йосиф Гурко достигат до родния му град. Налага се отрядът временно да се отегли, при което турски редовни и нередовни войски нахлуват в Сопот и го опожаряват. Така част от местното население са принудени да напуснат градчето. По това време е убит и баща му Минчо Вазов. Турците колят мъжете и по-големите момчета, затова Съба облича 9-годишния си син в сукманче, за да го спаси. Децата и жените от семейството заминават за Пловдив. Османските власти разбират за бежанците и в резултат на предприетите мерки Владимир Вазов, заедно с майка си и баба си, са изпратени на заточение в Араповския манастир Света Неделя, близо до Асеновград. След освобождението Никола построява на ново изгорялата бащина къща, а Владимир заедно с майка си се премества в Стара Загора при брат си Кирил, където завършва 7-ми клас. След това заминава за Пловдив, където са майка му и големия му брат Иван, вече виден член на румелийското правителство. В Пловдивската гимназия завършва 8-ми и 9-ти клас и едва постъпил в 10-ти през есента на 1885 година, обявено съединението. Седемнайсетгодишният Владимир държи да вземе участие в последвалата сръбско-българска война, но поради факта, че вече четирима от неговите по-големи братя са записани в редовете на войската и малката му възраст не е одобрен от наборната комисия. Въпреки това, той е запленен от военната служба, при това с пълното съзнание какъв живот го очаква. Опасностите са чести, но незгодите са постоянни. През 1886 година завършва 10-ти клас. Издържа успешно приемния изпит и постъпва във военното училище в София. Така на 14 януари 1886 година Владимир Вазов е вече юнкер и е зачислен в първия специален клас. На следващата година е произведен в чин подпоручик и е на служба в Шумен в артилерийския полк. 1903 година отива в Царское село в Русия, където завършва стрелкова артилерийска школа. През 1904 година пътува до Германия и Франция, назначен в комисия за избор на ново, модерно артилерийско оръжие. Вазов се жени за Мария Горанова, следвала професионална академия в Женева. От нея той има трима синове – Георги химик, Иван адвокат и Владимир като баща си военен. През 1905 година завършва курс за обучение по стрелба във Франция. На 31 декември 1906 година Владимир е произведен в чин подполковник, а след 6 години е повишен в чин полковник.
В същата 1912 година България вече е сключила съюз с останалите християнски държави на Балканите – Сърбия, Гърция и Черна гора за обявяване на Балканската война. Войната срещу Османската империя. Войната, в която съюзниците виждат надежда да се справят веднъж завинаги с петвековната турска напаст и да освободят братята си останали на юг в деспотичната страна. След формирането на Балканския съюз, страните започват трескава военна подготовка. На 17 септември 1912 година правителството на Иван Гешов обявява мобилизация. Владимир Вазов записва в дневника си. Ние сме се готвили отдавна за тази война. Сега трябва да покажем какво знаем и какво можем. С тържествена музика, цветя, песни и радостни сълзи към войсковите пунктове тръгват стотици хиляди българи. Зовът за мобилизация, пише военният кореспондент Спас Икономов, бе посрещнат не с радост, не с одобрение, а с буен, неудържим, луд ентусиазъм. За по-малко от две седмици мобилизираната българска армия развръща 358 дружини, 262 батареи и 48 ескадрона и достига численост около 600 000 души. Военното министерство е обсипано с писма, телеграми и молби, изпратени от страната и чужбина за постъпване на доброволци. Създава се Македоно-Одринско опълчение, в което са приети 14 700 души. Сърбия мобилизира 400 000, Гърция 300 000, а Черна гора 30 000, с което мобилизационният резерв на съюзниците възлиза окончателно на около 1 444 000 мъже. Мобилизацията е стратегически бърза и завършва към средата на октомври. На 30 септември България изпраща нота от името на балканските съюзници, в която приканва османското правителство да предостави в срок от 6 месеца автономия на етническите малцинства в империята. В отговор Цариград обявява война на съюзниците на 4 октомври. На следващия ден Фердинандс манифест обявява войната. Нашето миролюбие се изчерпа, нашето дело е право, велико и свято. Повелявам на храбрата българска войска да навлезе в турските предели. Владимир Вазов е един от главните дейци по подготовка на артилерията ни в навечерието на войната. При обявяването й Вазов е началник на артилерията на 1-а Софийска пехотна дивизия. На 9 октомври в битката при село Гечкин ли се завързва упорит срещен бой. Благодарение на масирания огън на артилерията, пехотата не понася големи загуби и атаката се увенчава с успех. След една седмица неговата дивизия участва и в битката при силната турска позиция Люле-Бургас, където Вазов майсторски ръководи артилерийските батареи. Това, че е артилерист, не значи, че стои на безопасно място зад фронта. Напротив, има случаи, в които батареите му се оказват очи в очи с врага. На първо място след Балканския съюз трябва да се постави българската армия, пише руският двойнен кореспондент Мамонтов. Сред прекрасно знаещите своето дело офицери се очертаваха артилеристите, които със своето трудолюбие поставиха българската артилерия на едно от първите места в Европа. Противникът отстъпва и се спира чак при Чаталджа край Цариград. Турското командване е поставено в безизходица и иска примирие. В началото на януари 1913 година започват трудни преговори в Лондон. Турската страна се съгласява да отстъпи на съюзниците всички свои територии, които се намират на запад от линията Мидия-Енос. Въпреки че основната тежест на войната е изнесена от българите, два дни след подписването на Лондонския договор в Солун се подписва таен съюз между Сърбия и Гърция, според който двете страни ще си поделят окупираната от тях Македония, нарушавайки първоначалния Балкански договор. Напрежението между бившите вече съюзници нараства. Опитите да се реши въпроса чрез арбитраж са неуспешни. В играта на нерви не издържат в София. На 16 юни 1913 година, известен като Денят на престъпното безумие, е дадена заповед за българска военна демонстрация срещу сърби и гърци. Така те получават дългоочаквания повод да представят българите като алчни агресори. По време на Междусъюзническата война, 4-ти скорострелен артилерийски полк участва под умелото ръководство на командира си в битките при Цариброд, Пирот, Бублък и Дренова глава. В края на юни България се оказва нападната от всички свои съседи. Националното обединение остава блян. Най-големите успехи на Владимир Вазов са от Първата световна война. По време на световния конфликт България иска да запази неутралитет и не бърза да вземе страна. Германия и Австро-Унгария искат разгрома на Сърбия, в което България вижда надежда за присъединяване на Македония.
През лятото на 1915 година личните предпочитания на цар Фердинанд тласкат страната във войната на страната на централните сили. Много българи са против съюза с Германия и против войната. Израз на тези чувства е призивът на 50 видни граждани от средите на интелигенцията срещу решението на правителството. На първо място сред подписалите са Иван Вазов и генерал Георги Вазов. Владимир Вазов също е за неутралитет и ненамеса. Не крие русофилските си чувства. Бой се от рисковете и авантюрите като тези през 13-та година. Но той е войник. Дал е клетва. Откровено признава в дневника си, че искрено е вярвал в силата на германската армия, но след неуспеха и примарна във Франция започва да се съмнява в спечелването на войната. По този повод пише в дневника си, че бил подозиран от царя, че може да направи преврат и че дори иска да го убие. Дори началникът генерал Дрангов му иска обяснения. На 10 септември 1915 година е обявена обща мобилизация на въоръжените сили. Жребият е хвърлен. Няма повече време за разсъждаване. Изпитвам неприятното чувство, че тръгваме с Германия, но дълг свещен на всеки български офицер сега е да даде живота си за успеха на българското оръжие. По време на войната е на фронта в Македония и Косово. Вазов взема длъжността командир на артилерийската бригада на 5-та Дунавска дивизия в състава на 2-ра армия. Участва в битката срещу сърбите при Гилене и в преследването на съглашенските войски към гръцката граница. Сражавайки се при Криволак на 28 ноември 1915 година срещу англичани и французи, полковник Вазов е тежко ранен. Щастлив съм, о Господи, че и аз пролях от моята кръв за величието на България, е неговата реакция. Върнал се на Солунския фронт на 20 февруари 1916 година, той заболява от малария, но отказва да отиде да се лекува. Отказва и отпуска, която началниците му предлагат. Очевидно са оценени не само артилерийските му умения, но и командирските му качества, тъй като към края на март Вазов е назначен за командир на 1-ва пехотна бригада от 5-та Дунавска дивизия, която отбранява десния бряг на река Вардар. След като е на нова позиция само от един ден, а тя е подложена на бесни атаки, притеснените му началници го засипват с телефонни обаждания и му предлагат подкрепление. Бъдете спокойни. Ние ще отблъснем неприятеля със собствени сили. От поддръжка нямаме нужда. Е неизменният отговор, който удивлява дивизионния щаб. В човешката мелница, наречена Завоя на Черна, командваните от Вазов войски удържат на сръбските и руски атаки. Уменията на полковник Вазов при река Черна са оценени и на 1 март 1917 година той получава ново назначение. Поема командването на 9-та плевенска дивизия при Дойран. На 3 март в село Фурка Вазов се залавя с укрепването на стратегическия Дойрански фронт. Цялата си енергия той впряга в усилията да изгради една превъзходна позиция. Обикаля, обучава, строи. Целта му е да се пести от кръвта, а не от усилията. Един от подчинените му офицери свидетелства. Позицията при Дойран се състои от цял лабиринт от окопи, в няколко паралелни линии, пресечени в някои участъци с напречни окопи и всички съединени с отделни ходове за съобщения. Като неразделна част от позицията са построени солидни бетонирани наблюдателни пунктове, жилищни помещения, куполи за картечници, оръдия, прожектори, гнезда за гранатофъргачки, минохвъргачки, огнепръскачки. И денем и нощем, и в делник и в празник, и в стути в горещина, и в затишие и под вражески огън, с една неподражаема упоритост се браздеше, дълбаеше, градеше. Голямото значение, което Владимир Вазов придава на укрепването на позицията, се дължи на познанията му по фортификация и на влиянието на брат му генерал Георги Вазов. Положените усилия се отплащат многократно. В рамките на 4 дни от 22 до 26 април 86 тежки, 74 полеви уръдия изстрелват над 100 000 снаряда без особен ефект. Вражеските части дават над 1000 жертви и множество пленници. След атаките на 8 и 9 май само 34-ти Троянски пехотен полк погребва повече от 2250 вражески войници и 40 офицери. На 20 май 1917 година Вазов е произведен в чин генерал-майор. На 30 април вестник Таймс пише: от дъб се вижда, от дъб се обстрелва. Върхът дъб се присмива на британската армия. На 10 юни 1918 година в присъствието на престолонаследника Борис, генерал Гешов, главнокомандващия, казва на Вазов: говори се, защото войниците били подслушвани, че на 1 септември ще напуснат позициите, че не желаят повече да воюват. А той му отговаря:
Аз мога да ви уверя, че подобно нещо няма да стане и че дивизията ще издържи до край. Престолонаследникът пита: на какво основание е вашата увереност? Авазов категорично отвръща: често пъти се намират позиви с подканване да се напусне позицията. Обаче аз съм заповядал, щом се намери подобен позив, той да не се укрива да им се прочете. Защо след толкова дадени жертви ще опозорят и себе си, и семействата си, и България? Тук е българска земя. Борбата до край с врага е техния свещен дълг. Вазов е строг и неумолим както към своите подчинени, така и към себе си. Не случайно войниците го наричат нашия генерал. Освен добра организация и снабдяване, той организира фронтови театър и кино за удушник на дивизията. Самият генерал намира време да си води редовно дневник. Днес безценно четиво за фронтовия живот. В боевете, които се провеждат от 16 до 18 септември 1918 година, известни като Дойранската епопея, Вазов заема ключова роля. Срещу дивизията му се изправят 3 английски и 2 френски дивизии, една гръцка тежка артилерийска бригада и един гръцки конен полк. Превъзходството в полза на противника е многократно. Започва и газова атака. Тогава генералът заявява пред българските войници и офицери: трябва да победим или да умрем. Друг избор няма. Съглашенските атаки са многократно отблъсквани с много жертви сред атакуващите и с много малко сред защитниците. Освен като добър воен началник, генерал Вазов се проявява и като отличен психолог. Под обстрел и посред бял ден е на предните позиции сред войниците. Нищо чудно, че българите се сражават яростно, без капка страх от смъртта. В края на 19 септември противникът се оттегля. Генерал Милн е загубил 47 000 англичани и 20 000 гърци. Генерал Вазов губи по-малко от 500 бойци. Триумфално пише в дневника си: най-сетне след почти 5 часова близка и свирепа борба, при която някои участъци минават от ръце в ръце, атаката бе отново кръвопролитно отблъсната по целия фронт, защото в тая борба между двама храбри и достойни противници наделя българинът, който защитаваше родната си земя. Поражението на противника бе пълно и съкрушително. Развълнуван изпраща до своите подчинени следната телеграма: от все сърце благодаря вам и на всички вам, юнаци. Днес цяла България ще се радва и с гордост и признателност ще спомня за своите синове и герои. Но на 20 септември радостта на генерала утихва. Получава заповед за отстъпление, защото Солунския фронт е пробит другаде, при Доброполе. Новината за пробива на Доброполе и за необходимостта да напуснем позицията и да се оттеглим ме съкруши. Нещастна България! Записва в дневника си още: завърнахме се в Урка. Тук пристигат поздравителни телеграми, а в същото време мощното българско ура се носеше по позицията. Те още нищо не знаеха. Закипя трескава работа. Не е лесно да се напусне в няколко часа една позиция, на която сме живели почти 2,5 години. Със сълзи на очи българите сами напускат окопите, които геройски са бранили вчера и които са окъпани с кръвта на другарите им. Но дори на 22 септември противникът не смее да приближи празната вече позиция. Седмица по-късно, на 29 септември, България излиза от войната. След около година и 2 месеца в Ньой министър-председателят Стамбулийски слага подписа си под договор, който откъсва от България Западна Тракия, Южна Добруджа и Западните покрайнини. България е лишена от редовна армия и трябва да изплати огромни репарации. Победителите искат да обезглавят българската артилерия и налагат големи уволнения и съкращения. На 24 февруари 1920 година Владимир Вазов е произведен в чин генерал-лейтенант, награден с орден за военни заслуги първа степен и уволнен от армията без да има навършени 52 години. Така свършва неговата 33-годишна офицерска служба. Младият генерал става председател на новоучредения съюз на запасните офицери, който оглавява 10 години. При злодейския комунистически атентат в катедралния храм Света Неделя през 1925 година Вазов е зле ранен в главата. Очите му са повредени, но скоро се възстановяват без лоши последствия. През 1926 година е избран за кмет на София и остава на този пост 6 години. С типичната си енергия, методичност и организираност той реформира пожарната служба, започва грандиозния строеж на Рилския водопровод, функциониращи до днес, озеленява, усъвършенства градския транспорт, електроснабдяването и дори столичните гробища.
София се превръща в красив и модерен европейски град. Политическият елит, начело с кмета Владимир Вазов, посреща царската двойка. Като столичен кмет, аз бях честит да посрещна на 31 октомври 1930 година и поднеса от името на престолния град хляб и сол на вгостейшите младоженци, Негово Величество цар Борис III и Нейно Величество царица Йоана. Когато мандатът му свършва, Вазов заявява: завърших кметската си кариера с една придобивка – диабет на нервна почва. През 1936 година организацията Британски легион провежда тържества в чест на победата на съглашенските войски през Първата световна война. Единствен поканен от противниковата страна е българският генерал от запаса Владимир Вазов. Посрещнат е на гара Виктория в Лондон от кмета на столицата. Настанен е в замъка на Лорд Харболи, където някога е отсядал Наполеон. На парада участвали 3000 запасни войни и 200 знамена. При появата на нашата делегация фелдмаршал Лорд Милн командва: свалете знамената! Минава генерал Вазов, победителят от Дойран. Българската победа при Дойран е най-голямата в цялата ни история. Изучава се във всички военни академии по света. Тя е записала една невероятна статистика. Близо 70 000 убити от Антантата, срещу по-малко от 500 загинали българи. 7 дивизии напълно унищожени от една. Дори председателят на британския легион майор Готлей представя победителя от Дойран последния начин: ще дам думата на българския генерал Вазов. Той е от малцината чужди генерали, чието име фигурира в официалната ни история. След 9 септември 1944 година, семейството на Владимир Вазов е принудено да напусне София. На 20 май 1945 година героят от Дойран умира на 77 години. Погребението му е скромно. На гроба му е поставен обикновен дървен кръст с името му – Владимир Вазов. Без титли и звания. Твърди се, че по-късно гробището в Тетевен е ликвидирано, а костите на генерала изхвърлени. Това е отношението на комунистите към човека, защитавал България и донесъл и толкова много слава. Част от най-българската фамилия Вазови. Израства в бурните години на късното възраждане и в незгодите съпътстващи новоосвободената държава. В трудните времена осъзнато поема по възможно най-трудния път – пътя на войната. И не просто постига успех, а гордо заковава името си в световната военна история. Българин до мозъка на костите си, за когото врагът казва, че се сражава като истински джентълмен. Умел столичен лидер, велик герой, чието подвизи със съдействието на шепа страхливи предатели можеха да потънат в забрава. Но ето, че заслужената почет пак е възродена и днес отново с гордост ще свалим знамената.